Не очаквай да мисля, че в това има смисъл. Много казани думи и тези обичам те. Те стоят помежду ни, недоказани думи. Не очаквай да вярвам, когато ми казваш, че обичаш ме. Опитвам се да мисля, опитвам се да разбера. Приличаш ли на някой, когото чакам до сега? И ако този път си ти, няма ли силно да боли? Аз не знам. Може би аз не те познах, може би още ме е страх да Идвам да ти припомня онова неща за любовта. но не сега. Ако с теб се доближим, може би няма да сгрешим, но аз не знам. Исках с теб, но не посмях. Може би също ме става.